Бранко? Даун! Даун! Бранко, на място. На място. На място. На място. Постепенно увеличаваме времето, за което го оставяме. Стигнали сме до около 10 минути оставане на място. Сега няма време да го чакаме толкова. Важното в случая е, че не трябва да чака нашето завръщане, а да стои до когато ние кажем. Без значение колко пъти се връщаме, отдалечаваме или изобщо не се виждаме. Важно е, когато го оставяме на място за дълго време, да не го викаме от разстояние, а да отидем при него и да го освободим. Целта е да е спокоен и да не чака по всяко време команда, а да знае, че трябва един път да се върнем и да го освободим и тогава може да смени позата, в която е заел. Браво, моето момче, стани. Браво, бе. Браво, моето момче. Браво, браво, браво. Браво. Браво, Бранко. Браво, браво, браво.